Здравейте хора, ако до сега не сте изпускали моя видео, аз казвам Ивайло и нека започвам. Сега да ви показвам такова, какво има в базата ми. От хей, смисъл от Коледа, в смисъл. Вака презентите още не имам. Тая 100 милиона. Тук Ginger Global. Тук гифтим спайдерини. Рейндир Тарлан. Балерини Юнина. Три Сахур. Сантео. Есок Секола. 30 милиона. Ложка да си 30 милиона и 5. Така че аз съм богаташ. Леко караче и пак ремонт мамата. Накратко, да. Снимай тук. Имам един ремонт ако филма. Така, ето и друг профил. Да, имам 10 профила. Има още няколко. Този профил, така, Лиза ми зарежда. Така, от този профил какво има? Има някакви лъки блокове. Тези лъки блокове ще ги пазя. На Коледа ще получите много видео. Ако не забравя. Тук имаме Дойдо капре. Кола. Вижте, какво трябва да се чака. Лаки блок. Няма място. Тунг-тунг, две тунг-тунг са хора. Едно леко карача, пък ромат мамат. Трипотропи, лостелетос. Тук не са нещо лао нещата, ама... И две трети турбото и един джиндон. Здравейте хора. Ето го и третият профил. Рейнбоу Тролер Тролера. Зомби Тролер Тролера. Рейнбоу. Лоста Коки Бокс. Те ще ги извадим на Коледа. Лост Тортис. Лост леко карачас. Да го претримна. Така. Блак Го Олд, който е на един приятел. Лъки Блок. Не се знае ли? Лъки Блок. Лоста Коки Бокс. Челикотели, не би челикотелина. Тя е на един приятел. Пътали ще върна. Лоста Коки Бокс. Така, сега. На втория Джуния брат ми. И на втория имам Лоста Коки Бокс. То ясно, само бобичето съм така Коки Бокс. Някой ден. И сами брат ми да. Той, това е друг брат. Имам Чакурила. Още ми такова. Добре. Отворя Луки Лук. Така сега гледам брат ми как ще отвори Луки Лук. Аз така винаги гледам в пола. Може мобилителност, не е интересно. Така. Екстрем балерина също не ги приятел. Балерина пепелина. Смисъл, това е много. Тук. Да, тук съм я имам един петър, но това няма. Да, накратко това са всичките ми неща. Да, знам, че е така Луки Блок. Не знам, какво ти пъна с машината. Добре. Добре, че видеото в това видео и ще направя няколко. Чао.